Поканата за коалиционно споразумение не се прие от министър-председателя. Предложението на ГЕРБ от вчера радикално променя приоритетите, набелязани от нас преди 9 месеца. Вместо да продължим с усилията за реформи, фокусът се поставя върху министерски кресла и борба за постове. Идеята е документът да бъде готов в рамките на следващите 10 дни. Това е 3 март. На националния празник си има мероприятие. 2 седмици ги чаках да се напопътуват. И доколкото разбираме, никакъв резултат от тези пътувания. Господин Петков, който безспорно има огромен талант да води преговори и затова непрекъснато пресира с тях, защото аз ще предложа преговорен екип по коалиционното споразумение, което като подготви всички целия механизъм, тогава да се събереме и да го одобриме. Но предложението за споразумение за сега получава твърдо не от Петков. Ако видим, че ГЕРБ реално са готови да свършат тази работа и да видим, че тези регулатори работят, че имаме съдебна система, която работи, че имаме служби, които работят и са реформирани, тогава след 9 месеца можем да говорим за коалиционно споразумение. А Делян Пеевски вече вижда и как да стане споразумението. Коалицията е ясна и тя е между техните партии. Трябва да сложат подписите, да сложат програма за цял мандат, да кажат какво ще правят. Изглежда, не само документът за обща коалиция внася раздор в къщата на управляващите. Борисов и Пеевски писаха слаб две в дневниците си на министъра на отбраната. Тя само го попита. На 8 февруари сте пратили, му показа поста му, БТР-ите, 115. И може да си представите за украинските въоръжени сили 115, 8 колесни, за да си ги представят хората, бронирани машини на фронта, то отговори и те са в София. С това работата на министър Тагарев за мен се изчерпа. Днеска го гледам, жалка гледка си обвинява замминистрите. Малко мъжко да каже, аз съм виновен, не го пратих. Ходи по напред-назад, снима се само нулева работа за Украина. Всичко до сега, което беше свършено от парламента. Украинците специално са казали по време на посещението, че харесват нашия министър на отбраната. От тази гледна точка аз не знам тук откъде идва тяхното желание да го сменят. Така опозиция и част от управляващите дори успяха да сближат позиции по темата какви ги е свършил военния министър. Този човек е опасен за България. Аз не знам колко решения трябва той да вкара в зала, за да разбере и парламентарната зала, и хората извън парламента, че този човек наистина е опасен, трябва да си ходи. А часове по-късно, преди заседанието на парламентарната комисия по отбрана, Тагарев се защити и обяви. Няма да подавам оставка. Академик Денков ще подаде оставката на 6 март. Защо да подавам 2 дни по-рано? И дали като за последно или не, Тагарев ще дойде и утре на препитване от депутатите, но в пленарната зала.